По-голямата част от предложенията на Национален фронт за спасение на България бяха приети от Политическия съвет на управляващата коалиция. Става дума за безплатни плажни принадлежности, удължаване на срока за строителство, намаляване на разстоянието между масите в заведенията от 2,5 метра на 1,5 метра и използването на талони, ваучери, за почивка на социално осигурени лица. Това заяви лидерът на Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов по време на своя гостуване в БНТ. Един талон, така. Който, с който а, всеки гражданин, който е плащал своите социални пенсионни осигуровки 12 месеца назад, да може да отиде с този талон, в който желая хотел да получи 7-дневна почивка, ако иска да добави от своите средства допълнително пори, ако иска по-високо качество на обслужването, ако иска по високо, -високо, -високо талон, но държавата да му даде. Това е някаква базова, базова да. почивка срещу този талон. И по този начин ще си завъртим економическия механизъм, хотелите да получат пари да могат да, да, да са сигурни в, в това, че ако се отвори карантината, ако паднат нали, ограничителните условия в средата на юли или 1 август, те веднага ще могат да приемат български туристи. Разчитаме на а, форсирането на вътрешния туризъм. Целта е веднага след отпадане на ограниченията да се завърти вътрешния туризъм и така да бъде подпомогнат бранша, който пое най-тежкия удар от епидемията. Симеонов подчерта още, че работата на кризисния щаб е изключително важна. Аз мисля, че трябва да сме. Благодарни да сме задължени на тези, основно на тези 3-4 човека, които изнесаха тежката битка, с мерките и борбата срещу коронавирус. България имаше огромен късмет с тези хора. Шапка станем и на Доцент Кунчев, и на генерал Мотавчински, и на доктор Кантарджиев, и на доктор Пенчев. Това са хора, които прекараха, прекараха България през тъмнината на, на тази страшна епидемия. Валери Симеонов допълни, че след очумяването на епидемията, държавата е длъжна да форсира връщането към нормалния живот.